пред празничните дни. Всеки се суети, подаръци ръкопи и дома да украси. Великден посрещни на най-добри цени. В Джамбо всичко ще откриеш, време не губи. О, в Джамбо всичко ще откриеш, ще откриеш. Свещи, пиленца, украса за великденската маса и панерчета за шарени яйца. Дома си приготви за празничните дни. Великден посрещни с на Джамбо ниските цени.